на всички, как сте днес? То вече не е доброто вече, добър ден. И днес е петък. Днес Гоги вече е на градинка. Закарал го на градинка. Къпах се. Обработих едно видео, тама го чакам да се експортне, да мога да го кача. Оф, и то е вече, да, колко часа казах, 12:15, нищо не съм правила днес, четох си книгата, ревах половин час, къпах се. И така, ще се изсуша и ще ходя май до магазина, тук имаме една едека. Че съм намислила от вечера да правя таратор и от днес мъничките картофчета ми се приядоха. Мъничките картофченца, така, които аз ги сварявам и след това ги сотирам в масло и копър. И ставам чудесно. И да видя да пусна тия штори вече и да затворя тука. Че то стана една жега. Днес е жега и утре годам точно голяма жега. И най-добре да се пусне штори, всичко да се запечата. Какво се чува? После чудя с децата какво да правя. Като ги взема от градина, то тая жега не е за паркове, не е за стояне на слънце и за обикаляне. Не е за обикаляне по горещината навън. Междуто питахте ме какво стана с моите, с нашите орхидеи. Предните, които имахме, ги хвърлихме на буклук. Защото хванаха една въшка, казва се памучна въшка. И абсолютно целите орхидеи бяха заразени и всичко, което се е допре до тях, се заразява. И просто те нямаха лекуване, ни купихме специален препарат и така нататък, но... Но просто не. И имаме само тези. Я да ви покажа. Ето, в огледалото. Та-тън! Тези двете. Тази е цъфнала много хубаво. Но пък тая другата... А, да, и тя ще цъфти, вижте. Ето. И другия прозорец е просто под карантина. Той не може да сложи нищо там. Дезинфекцира, какво ли не правих, обаче... Вижте къде има такова база. Отново и отново се появяват тия въшки. Не знам какво да ги правя. Ще кажа, че живеят е така в... На штората, ако се е допряла орхидеята или където и да е. Все едно е там, така си остава една въщица и си там си живее и не умира. И само докато се появи едно ново цвете там на прозореца. И вена се хваща на него и почва отново и отново и отново и така един кръговрат. И така. Поисуших се малко и ще използваме и той като серум. Много харесвам аз. Пак от Диеме купуван. И мириш на кокос. Много-много е хубав. Е, така си слагам малко. И така хубаво размазвам. Е, така първо... Е, така отначало само правя. Да не се нанесе прекалено мазно на едно място. И после е така. Преоблякох се и няма да се гримирам, аз ще си... Ще ходя на магазина, облякох се една рокличка. И ще си сложа само и тоя слънцезащитен крем. На Юсерин, той е 50-ти фактор. И на свършване даже, но пък има малко цвят. И аз обичам да си го слагам. Идя до магазина, ще купя някои неща и ще се прибирам. Се прибирам, че имам да мия да поуправя, че по-страх ходя за децата и те сигурно ще искат да излизат, не знам. Прав, тая жега никъде не ми се ходи, честно казано.
О! Тая жега никъде не ми се ходи. И така, ще уже малко е тук, да не ми се видят сенките под очите. Облякох си една рокличка. Колкото да не ми е жега. И направо ще тръгвам до магазина. Здравей, писе, писе! Здравей! Комши ли сме с тебе? Комши сме, да. Топло ли ти е? Кажи, топло е. Жега е. Да. Наистина днес е същинска жега. Даже утре го дават още по-горещо. И в неделя го дават, даже то вижте, не мога да ме фокусирате даже. В неделя го дават много топло, много, много. Утре ще ходим на Кио при сестра ми на барбекю. Барбекю. А, тук още една котка. Ти котка ли, куче ли, какво е? Котенце! Хало! Здравей, писе! Здравей! Писе, писе! Ай, горките, топове ме сигурно. Хората си ги пускат. И както ви казвах, утре ще ходим на барбекю. Но в неделя, като се връщаме, ще бъде много горещо. Много! Напълних кошницата със сладоледи. В Испания като живях, имаше един любим и беше ето такъв двоен, от едната страна такъв и от другата страна като сандвич. И много давна не съм яла такъв сладолед, между другото. Взех картофки, взех е такива регалчета, как сега на български, барчета. От и тия любимите ми. И така. Върнах се от магазина, вижте какви големи боровинки намерих. 750 грама. Аз обожавам боровинки, ям ги като семки. Поне са плодове, де, полезно е. И по-друго взех. Аз ви показах там, тъй че. Взех един кефир, много обичам кефир. Кисело мляко за таратор. Една краставица взех. Тия сладоледите, които ви показах. Между другото, сложа съм се качва видеото и направо припадам. Беше почти един час видео и отрязвах от тук от там. Та стана 45 минути. Не знам кой ще ми гледа фейса. 45 минути, ама айди. Айди, айди. Я да видим. О, картофчета, манички и нектаринки също така. Един от любимите ми плодове са нектаринките. И боровинки, и нектаринки, и динка, и пъпешчи, и всичко обичам аз. Всички плодове са ми любими. О, да, даже имам тук половин диня от хладилника. Половин диня, която трябва да се унищожи. Трябва да се унищожи. Направих си моята любима салатка, която ви показвам всеки божи ден.
Но това ми се яде просто. Хем освежаваща с лимонче, домаче. Колко часа стана? 1:30. Да си хапна пък. Другото лесно. Ние си прибрахме децата, те се къпят. Ходихме малко до един магазин. Сладолет ядоха. И до този магазин тук в Германия, който е Erstings Family. За дрехи. Всъщност, пак се връщам с дрехи. Да, да, обаче то наистина на ние трябват тия неща. Че всичко е омаляло. Те се къпят. И, например, ето. Всички гащички са и малки. Така че ето тук взех 122-128. Такива. Те са 6 броя. Таман да разкара малко от гардероба, каквото има, защото само вземат място и са и почти всички малки. И няколко такива по-къси клинчета. Един такъв. Те са 3/4. Това беше комплект. Я да видим какъв размер е. 116. Беше комплект с ето това. Малко като туника е, малко дългичко. И е ние такива. И ни чорапи за гогито. Хвана ме вместо престъплението. Пак съм харчила пари. Ама това са важни неща. Да, те са полезни разходи. Да. Децата се изкъпаха и аз сложих тук мини картофчетата. Да се сварят. После ще ги сотирам с масло и чесън. И копър. Гошко гледа пак някакви рецепти тук. Запълнени картофи. То с пъцка има. Предната рецепта по-ми хареса. Беше пълнени картофи с шунка и кашкавал. И добре изглеждаше. Да и те ще изглеждат добре как. Да, бе, вау. Thank you.
Картофките са готови. Ще им сложа така на децата. Ще ядат ли въобще, кой знае. И динозаври. Те таратор няма да ядат, не искат. И какво да им сложа друго? Нещо да топят и тук и те. Сосче. Малко. Ще им направя едно сосче с кисело мляко. Това е кисело мляко. Топък. Топък. На халмата. Значи това е кисело мляко, просто е малко, малка разфасовка. Така. Дано не се чува музиката, Гошко. Ще ми спрат видеото. Не се чува. Пробай тук, дига шум. Малко майонеза. Една лъжичка. Копъра ми свърши, няма друг. Малко сол ще сложа. Така. Магданоз. Замразен. Сложа тук до картофчетата. Обаче преди с картофи май ще ги обеля. Защото те са претенциозни. Обели картофчетата и слагам сосчето. И така. Да си топят. И аз мога тъй да я. Някой да ми нагласи. Къде и на ние ти? Ах, кой за ние си? Все еднакви. Ти да. Хайде, вкусно ли? На мама картофите са вкусни. Усили ма? Усили? И нали такова ще? Ей, не, малко. Хайде, Гоги, яш. Амкай. Мамо, това ти картофи са вкусни. Вкусни са, нали? Ей. Ти какво пак? Къде се бършиш там? Гого. Как е, бобче? И динозавъра вкусен ли? Диджабаля. Я опитай бе, динозавъра! Динозавъра, иди яш! Я че избягах! Хрупкав е станал! И той е титапал! Джиджабъл! И той е титапал! Джиджабъл! Джиджабъл! Има и друг динозавър. Айди яще, Гоги, това да се яде. Ау, изяде динозавъра. Той сега не иска да го яде. Ами папка е. Дай аз да го изям. Гоги, айди яш, тортинка! Ау, твоя няма глава. Изяде му главата. Ау, му са... Айди на главата! Ме да вчитам.
И така яш. И картофче. Картофен. Здравейте на всички. Днес е събота. Ще ходим на кил, на барбекю с сестра ми. Криси! И с Криси. Малтето Павис. Ето, облекла съм си. Днеска е голяма жега. Много, много топло. Топло ли ти, Бобчи? Остей ми грибната там, да не загубим. Мамо, като ходиш на фитнес. Да. А ти не към туи. Защо не искаш шапка? Навънка пече слънце. Моя телефон къде е, бе? Там. А, знаеш какво мога да взема? Ето и. Да ги намажим там, защото те ще играят навън. Да. Слънце защитен. Да! Пупук! Къде сте? Тук сте. Гоги, къде си ти? На влакчето. Ух, майко, голяма жиха. Минахме през българския магазин. Купихме едни вафли Ная, едни бисквити Трояна, едни лукчета и една вода и всичко беше 9 евро. 9 евро. Кажете ми, България, колко струват тия работи. Обаче, ако са 9 лева, трябва да бъдат 4 евро. Например, не ли? Ако излиза 9 лева реално, трябва да са наполовина, ама те тук... 4-5. Голяма надценка, голямо нещо. Гоги, тръгна ли влакчето? Да! Да, тръгна влакчето! Мале, колко много релси има навън! Колко много релси! Голяма жега навън направо. Айде, влизайте. Айде, го ги върна. На ранчо. Ранчо Гранде. Давай, давай. На към да си взема. Да си пусня за влога. Ранчо Гранде. Какво дали има, Гоги? Няма. Големи игри, измислете ви, деца. О, Гошко. Кой чистиш тук? Рибка? Рибаци, еш кой има. Ау, какво има там? Зъби. Гъци, гъци. Ужас. Обаче ми трябва нещо тавичка за теб. А, ей сега. Това тук е градинка. Само с... градина и баракичка. Той ли? Да. Само той ще така. Как прави? Тъй? Да, и пусни го сега. Явно не е само щак. По-силно. А, може трябва да заключи нещо.
Избива. Е нормално. Аха. Гошко. Кой има тука? Кюфтета, кебабчета, риба, кашкавалчета.
имаш ли видео, YouTube канал? Да. Айде да направим една реклама. Как се казва твоя канал? Алекс и Коки. Алекс енд Коки. Алекс енд Коки? И това е Коки. И? Какво снимате във вашия канал? Как ядем храна? Как ядете храна? Добре, ще ви напиша това. И... А? Лека. И... Не знаеш ли се да знаеш си азиатски неща? Какво? Нищо не разбрах. Не знаеш ли се азиатски неща? А, яли сте азиатски неща? Мамо! Браво! Коки не иска! Добре, мамо. И сме яли също екзотични плодове. Екзотични плодове? Браво! Ще ви такова. Ще напиша вашия канал. Като змийски плод. Змийски плод? Какъв е този плод? Вкусен ли беше? Ядохте ли карамбол? Карамбол е нокът звезда. Не. Какви екзотични плодове сте яли? Ядохме един път. Снейк? Джакфрут. Джакфрут. А джакфрут къде го намери? На всичкото има всичко. Има какао голямо. Можем с него пробваме. Ео, какао. Червени банани. Ай, ще напишем и тука. Червени банани. Алекс и Кок. И мини ананас. Мини ананас. Много яко. Браво. Вис. За какво е? Ай. Защо? Също ще ходихме на цирка. Ходихте на цирка? Да. Ходихме на един азиатски магазин и купихме супер много неща. Ехо! На ресторанче сме. Днес е вече неделя. Гошко, какво си ухлюмал? Чакам. Чакаш? Гладен ли? Глад, глад. Глад, глад. Това е сестра ми. Здравейте! Да. Сестра ми е гладна. И моята сестра е гладна. Да. Лимона е за туи. Да, Коки. Искам да я учу, че сме на сватба. Сега, бери то. Я, мамо, там ви... Вижте каква броня има тука на Рицар. Много хубава. Интересна. И си носим спагети за вкъщи. Ох, ние си прибрахме най-накрая. Днес е просто адска жега. Направо 30 градуса е. България сигурно е повече. Но тук при нас не сме свикнали. Тук цяло лято беше 20 градуса. И в момента 30 градуса е ужас. Докато се приберем. Децата ядат ледени близалки. Ме заболя главата, не знам от живота ли е. Ледени близалки. Ледени близалки или папката? Да. Ти що кашляш? Задави ли си? Голяма жега, просто ужас. Вчера си изкарахме иначе много хубаво. На барбекюто беше супер, хапнахме, пинахме. Вчера не беше толкова голяма жега, колкото днеска. И днес преди да тръгнем, решихме да отидем на ресторанче. Майко мила, даже мисля, може би тук ще е край на това видео. Май имам доста снимано, така че може би след малко ще седна да обработвам и да ви кача видеото днес.